Тогава ще да. Биксенон фарове. Чистини са някакви мръсни. Джантите и гумите са чисто нови. Нанканг. Държат се гумите. Като за китайски. Къде е ето? Размерите да видите исках. 245 на 418. Reinforce, те са подсилени тия гуми. Къде беше написано? Не са така и против пукани, но... Ранфлат, но са подсилени. Поне така разбрах аз. Ето, качване и всичко. Всичко си има кола. Боята е Phantom Black Savage. Много е хубавете. Има и подсветка отдолу. Много е запазна по принцип колата. Отзад гуми, всичките гуми са еднакви, джанти са еднакви. Запазени са хубави джанти. Ви покажа вътре, тук си има подсветка. Копчета за... Тук кората е малко пукната, виждате. Няма да крия, казвам с какво е. Долу също свети. Тук има подсветка също. Тази лайсна или е конадранка. Всички други са добри. Всички други са окей. Какво друго да ви покажа? Тук си има подсветка. Той това го знаят. Отваряне на багажника. Автоматичен е, както виждате. Седалки цел. Всичко се работи. Няма развалено нищо, няма нищо. Какво друго ще да казвам? Също вратата му се отвори от дистанционното, като се задържа. При Audi не може да се затваря от никъде другаде, освен от колкото сега ще ви показват малко. Значи вътре по интериора, извинявам се, че е малко тъмно. Просто в гаража и не ми се излиза цял момента да е мест. Седалките са много запазни, много хубави. Не са някакви изхабени и изпокъсани. Волан е хубав, запазен. Друго. Какво да я покажа? Извинявайте за бускуците. Тук има телефон, даже го имам. Стойката му само, не телефона, самия го нямам. Тук има за чашки и за карти се слагат. Пепелник всичко. Се работи. Тук това се работи. Климатроника всичкото работи. Тук мога да ви го пусна. Направил съм с го на RS6 да показвам. Обаче това се сменя много лесно тук от менюто. Са дисковите. Друго, какво да ви покажа. Всичко се работи, както виждате. Залагалки за кола не съм сложил, ако се чудите какво е това синото. Ръчната спирачка. Автоматичната ръчна спирачка. Всичко се работи по менюта. Навигация има, мога да ви пусна. Само че ще видите къде се намирам, така че няма да ви... Може би отдалеч. Да, отдалеч няма да ме познаете къде съм. Бутут с... телефон. Бутут с... Се свързва към телефона, се свързва чрез бутут и с гласова команда от тук задържате. Може да се обаждате на някой да набирате. Друго, какво да я покажа? Тук си има за сторич. Така да се каже. Отзад седалките са като нови се автомобили. Не знам да ще ги видите. Елате на място, което иска да ги види. Всичко си е перфектно. Всичко си е... Избирах сега с много мярак.
Това се стои оригиналното си, вътре си е пълно. С каквото трябва. А, какво лера се чудях с какво да покажа тук. Това се прави според чашката, извинявайте малко бокуцима. После като се натисне, се освобождава. Тук има за ски. Как се отваря, не знам. А, да. Так, големия багажник. Да идем багажника, тук седалките падат, всичко се работи, както казах. Та абсолютно почти права, и да не е абсолютно, обаче тук няма прак. Може да се тварите, каквото си искате. Долната седалка мисля, че не се дърпа нагоре. Да, доколкото знам на този модел. Тук изкача червенто. Трите подглавника се стоят, на някои тези ги средните винаги липсват. Мрежичка. Има си... Аз не съм пушал, не знам предишния собственик дали е пушал. Тук сега се свети, всичко се работи, както казах. Музикалната система ни е от тези по-хубавите уж. Обаче вали много хубав звук. Има два субвуфера в предните, в... вътре в курите. Там е субвуфера и от двата края има. Два субвуфера има. И доколкото знам са 10 говорителя, значи 8 говорителя и два субвуфера. Ако не се лъжа, музиката е уникална, мога да я пусна. Да го махна това чудо. Музиката е уникална, мога да я пусна някоя песа. И няма да увеличавам се. Глупава песа. Бас малко да превъртя. Не крия, че тук има малко изхабено. Сина ми постоянно е на вариант тук. На копчета да пуска в песни. Така. Продължаваме нататък. Здравото за какво са? Да не се ударят врати. За всичко съм помислял. Виждайте, въпреки че гаража ми е много голям и колата е много голяма. Ето отзад всичко се работи. Ето го копчето, само така се затваря. С малко ще затворя. Колата се работи. Жорга стел си има. Крика си е тук. Всичко си е тук. Инструментите са тук. Ето това е за аварийно отваряне на капачката на резервуара, доколкото знам аз. Ако нещо се заклещи там, тя не е с ключ или нещо. Мрежичка си има. Виждате колко много място има. Навигацията е тук. Усилователя за стереото и... Това не съм сигурен за какво е. Има разни работи на време, даже аз не знам за какво. Ето там с ни лампички. Радио. Изолирано е доста добре аудио, това му е най-хубавото. Всичкото е изолирано. Колата върви супер по пътя. Супер като двигател и трансмисия. Можете ми да чуете, който дойде. Да я чуй. Това исках и така да си знам да отворя. Опа, цена ръка беше мога. Това няма да ви го валя, това се вади и той. Долу е акумулатор е тук. Резервна гума няма тази точно. Тази е с комплект за надуване на гуми, с компресор че малко и лепенка и тем подобни. Долу се намират, ама аз нямам компресор, го няма. Компресор че мани го запомпени на гуми. Няма го така изех. Сега няма да ви дигам тук да попадаеш турчи. С вакуумя задната врата. Сега ще чуете. Както казах, всичко се работи. Запалките ги няма навсякъде. Но това не е запалка, това е за 12 волта. Мисля, че капач има някой. Се изкъсало, се изчупило. Така, друго. Обичайните работи. Всичко се стои. Всичко се свети.
Всичко се няма удари, няма някакви заварки, няма нищо. Така може да проверите, да го гледате колкото искате. Ако искате и на сервис може да, да проверят. Няма проблем за мен. Забравяйте кукички, да, тези кукички да ви покажа тук. И от двата края глина. Сега ще чуете вакуума като затворя. Слушайте сега. Чухте как стяга. Тя е стоп. Куската опашка. Капачката. Всичко си е наред. Няма щупено, няма измъкната, няма нищо. Това се къса редовно на всички. Моето ни е скъсано. Тавана е хубав, нито е провиснал. Това не е провиснало. Това си е от... Така си е направено. Тук малко да се издава. Всичко си работи, има си. Куки за мрежа тук, ако някой има. Това по принцип винаги го из... винаги вътре е изгубено и е счупено. Те се стоят всички. Четир места има. Сега ще покажа отпред, че няма провиснал талан. Седалките са перфектни, вратите са перфектни. Ето така пасажирската врата. Всичко се свети, всички лампи, всичко. Копчето. От тук също духа за стъклата. Ето. Ето е седалката. Пасажирската е пък още по... Вижте доста добре салона. Мрежичка си има там. Огледалото е такова, което като светни отзад, въпреки че има фолио, пак действа. Като светни отзад, ако някой колави свети, са, самичко се затъмнява. Страничните не са такива. Ако се чудите, да ви кажа още цял, която е супер, както казах. Опа! Така, която е колата, разбира се. Всички течности и работи са сменени. Както казах, това е най-единственият дефект на цялата кола. Може би друг дефект няма. Скорост си ги пуска мазно, абсолютно не се усеща. Колата е 3 литра дизел, 224 коня. Много върви, много бързо върви и много набира. Звука е уникален, също отзад. Както казах, провиснато няма да намерите тук. Няма провиснато. Обикновено провиснатото става, като се сложи, като се слага отпред такова фолио, да не, ако вънка се държи колата. И като се откачи, почва да нагрява на тавана и се отлепи. Явно тази не е държана на слънце много. Друго. Какво да я покажа друго? Всичко се действа. Печка има колата. Подгрев на седалките има. Всичко се работи, климатика, климатроника се работи. Тук е за паркинга се пуска. Датчици се за парктроника. Климатика се пуска и спира от тук. И на ауто пуска. На ауто пуска. Пуска климатика. Тук е икон само. Економичния режим, който не пуска компресора. Това е за отваряне на чапката, както видяхте. Това е за пускане на изключване. То иначе се пуска автоматично, ако искате да го изключите. Чистачките са автоматични. Фарите са автоматични, действа всичко, работи се. От тук, като се пусна чистачките на автоматично, ето те бяха пуснати, така се пускат. Едно нагоре, така са изключени. Едно нагоре, пуснати са. И от тук се командвате колко датчика да... Сензора колко да... Колко... Зависимо от дъжда колко да включва. Ако го сложите на най-долу, малко повече ще закъснява. На това, на втора позиция е най-добре според мен. Най-точно реагира на дъжд. И ако спрете, чистачките спират да работят. Като тръгнете, пак ще тръгнат. Тук забравя, че ме звучава. Моите не се сместят, защото са малко по-големички. Всичко се работи, както казах. Святка се, всичко. Няма хънта, няма мънта. И ербец, всичко грешки няма. Нито една грешка няма на диагностика. Не е нещо изгармяло, нещо подобно и така нататък. Тук има още кой им говорител.
Както казах, долу има и субвуфер. И двата края. Така, може да гледате отстрани колкото си искате. Право, боята е супер, както казах. Гумица е най-какви. 18-ки. Грейфер. Нови са. Остачки се стоят. Даже. Какво да кажа, колата изглежда уникално. Праскалки. Халгени. Парктроника. Двигателя. Добре, това да ви покажа. Седалката си. Всичко се работи, както казах, на дуване. И тези тук опори ги мърда. И аз не знам как. Ето чува се. Всичко се работи. Няма нищо, което да не работи. Колата е уникална. Като вид, като двигател, и като вървиш, и като всичко, и като звук може да дойдете. Да покарате, да видите. Всичко е оригинално, тук всичко се стои както трябва. Тези се стоят, за разлика от много други аудита, които падат. Това е за седлото. Това е за спирачките, чешността. Тук е за радиатора. Има се. Двигател е студен в момента. Г12. Филтър е сменен. Чешността е сменена. Мога да ви отворя да ви покажа. О, няма да мога, за съжаление. С ръката. Филтър е нов. Турбото е ново. Не знам дали мога да ви покажа сега с една ръка. Да ви измъкна кората. Момент само. Турбото е ново. Много всичко е, няма удари, няма кривини, няма нищо, може да гледате колкото искате са навиде. Ако искате са наведете отдолу под колата. Ето го турбото, чисто ново е. Е, не е вчера слагано, става дума, че е ново. Може би на 1000 км го сложи. Карам малко по принцип. Карам на, ай да не е 1000, 2-3 хиляди км. Защото го сменях преди няколко месеца, април месец мисля, че беше. И на един месец минавам по 500 км. Точно. И не точно, бърдо. Всичко се стои. Боже, боже, тук може да видите колко се пълнят в релона. Напълнена е, 50 лева дава да я напълнят. И върви от тогава ние. Маслото е сменено, течо и подвигател и нищо няма да намерите. Защото няма. Това му е не ДПФ, а ЕГР е това. Командрео ето. Рио. Прави налягане от тук, кара от джузите. Катализаторите стоят. Не знам дали се вижда. Ето го, катализатор. Къде е? Не знам дали трябва да са два на този модел. Като гледам няма друг, така че оттам тръгва таспост. Не знам точно как му е системата. Всичко вентилатори се работят. Може да пуснете да видите. Тишно са стачките. Това си е самортисорче на аудиотата. Затваря се като капака е алуминиев. И каунтите са алуминиев. Затваря се като се засили малко. Не се натиска тук отгоре, защото стават дупки. А това е алуминий, после трудно се поправя. Колата е направена да е лека. Само да сложа кората и ще го затворя. Даже не е барано тук. Колата се върви, нет, нищо проблеми е имало. Всичко се е оригинално. Тези обикновено се развалят. Тази е наред. Ами и то друго не остана. Сега да ви покажа как се затваря. Засилвате го. Мога фани за тук, може и за тук, както искате. Засилвате го. Това. Не се натиска тук, да знаете. Ако видите аудио с дупки ето тук, да знаете как я натискам. Има се преглед всичко. Това е от Италия още. Италианска колата. Има си.
Ма си... пригледа тяхния там, даже аз не знам. Стъклото има леки дупчици от камъчета, не е нова колата. 2006-та е все пак. Кой 2018-та ти пак имат, гледал съм ги. Така че няма да намерите. Боята е супер, много е запазена. Тук там има по една дръскотинка. Но не е толкова. Може да видите, че е вътре перлен ефект. Не знам дали се вижда. Дали ще мога да го докарам да го видите. Ето. А, мисля, че е добре си. Вижда се перлен ефект, даже нещо като цветно е ги. Гидайте. Виждате. Много е хубава боята. Боята е перфектна. Единствената черна боя, която харесвам. Чай, че се загубяхме. Ами то е рейлингите са здраве, всичкото е здраво. Фолиото е супер. Не му пече гумите не се чужди за просто такива мазни. Мазани са със специално такова за гуми. Аз сам си мия колата, сам си я поддържам. И си го мажа, имам го ето там даже. Стоповите са с диоди. Няма изгорял диод, ето на третия стоп. Знаят си масичко си е така оригинално. Аз пусти да видите тези хубави гарненци. Ох, ако знаете как хубав звук валят, не са черни някакви. Може да видите, не е някаква черна вътре, въобще няма черна. Може да се направите сметка да сами. Ето може да видите отдолу, нищо не крия, може да я качвате на... на канали, на всичко, тук се завива тигрича. Може на канал да я качите, нямам против, може да я гледате на сервис. Ето гумите, виждат се грайфера. Може да видите странично как стоят, малко са навътре самите. Гуми, но иначе цапа отвън. Така си аз не съм направил нещо. Фан, няма фланц. Еми това е. Ако имате някакви въпроси или нещо, хубаво е всичкото така си има. Много хубаво стои на черна кола. Вратите се отварят лесно, нагоре не са като тези другите с дето. Бъркаш вътре и дърпаш. Мигачите всичко се работи, чистачките са хубави. Фарвите са пикселно, както казах. На дълги се включва. Пак се едно не е някакво друго. Това не е за дълги. Ето това не е за дълги. Това е за габарит и за дневни светлини. За паркиране на такъв габарит с тия малки лампички. Ето там. Горе. Къде е сочен, не знам. Ето тази. И тези са за дневни светлини. Ами, какво повече ще покажа? Мисля, че всичкото го... Всичкото го видяхте. Това е. Колата е перфектна. Който иска да заповяда. Това е чао от мен за сега.